Вероятно никой от тук присъстващите и никой от гледащите и четящи за тази пресконференция няма да бъдат изненадани от това, че днес всъщност обявяваме номинацията на господин Душо Гавазов за кандидат за кмет на община Мъглиж, издигнат от ГЕРБ. По-късно и колегите от ВМРО още могат да споделят всъщност тяхната подкрепа за господин Гавазов. Казвам, никой няма да бъде изненадан вероятно, защото както в Мъглиж, така и в Стара Загора всъщност, господин Гавазов е човекът, който е свързван с управлението на, бих казал, с успешното управление на община Мъглиж, вече 3 мандата, защото той беше неразделно и като подкрепа, и като активност, и като реално свършена работа до кмета господин Господинов, лека му пръст. Така че аз съм много спокоен, обявявайки тази кандидатура, не заради това, че съм убеден в успеха на изборите, а по-скоро заради това, че съм спокоен за развитието на община Мъглиж в новия мандат, който сега ще започне, тъй като господин Гавазов е доказал пред хората, пред нас, че е човек, който може да се справя с предизвикателствата, които така дава една малка община за управление, и резултатите говорят сами по себе си за това. Аз няма да изказвам много суперлативи за управлението, защото смятам, че винаги резултатите трябва да говорят за това как се справя една администрация, един кмет. Резултатите в Мъглиж са видими и те са благодарение на това, че всъщност има такива здраво стъпили на земята хора, които знаят какво правят. И когато около тях има силен екип, има подкрепа от изпълнителната власт, има доверие, то тогава нещата се получават, макар и казвам трудностите в една малка, в едно малко населено място. Ние видяхме вече в други общини работещ модел, по който партии, които подкрепят стойностен кандидат, успяват да направят така, че управлението на общината наистина да бъде добро. Визирам община Чирпан, визирам и други общини, но най-вече там. Казвам го, защото смятам, че вече дойде времето, в което тесните политически пристрастия трябва да бъдат загърбени и трябва да се гледа прагматично. И когато има пресечни точки, а действително с колегите от ВМРО в предварителния разговор видяхме много пресечни точки в това, как виждаме управлението на тази община, смятам, че от тук насетне моделът, този модел трябва да присъства във все повече общини. И това, с което завършвам, е това, че обявяването на тази кандидатура е необичайно. Знаете, по принцип правим събрания на структурите, на които се издигат номинации и след това тези номинации се обявяват. Сега в предвид на обстановката на COVID не го правим, но е важно да добавя, че ние сме провели разговори с голяма част и от ръководството на община, и от ръководството на партия ГЕРБ в община Мъглиж и сред голяма част от гражданите на община Мъглиж. И всъщност обратната връзка, която получихме, е, че наистина господин Гавазов е човекът, който трябва да продължи управлението на община Мъглиж. Господин Гавазов, заповядайте. Благодаря ви. След тези мили думи, меко казвам, се чувствам малко неудобно, защото в управлението на една община през тези 9 години съм свикнал да има повече критики и повече послания от страна на суверена към нас, като управляващи, отколкото похвали. Но въпреки всичко, благодаря и на човека от мен отдясно, господин Орданов, защото през всички тези години, в които имам честа да работя с него заедно, той показва, че е истински приятел на община Мъглиж. Искам да благодаря на господин Христов и на господин Манях и на всички онези народни представители от политическа партия ГЕРБ, които през всички години, задгърбвайки тясно партийните интереси, винаги са стояли рамо до рамо с мен и с Динко, лека му пръст. И днес на тази пресконференция на политическа партия ГЕРБ те отново са тук. Искам да благодаря и на колегите от ВМРО, които за първи път, между другото, излизаме извън тесния партиен формат,
в Мъглиш и имаме подкрепа и от друга политическа сила, която стои в политическият спектър, център дясно, защото за никой не е тайна, че за мен политическото номадство и партийното номадство са чужди. Аз съм членувал в две политически сили и двете политически сили са стояли център дясно. Не мога обаче да спестя факта, че, но позволете ми първо, днес е един от най-големите християнски празници. Той има статут на национален празник, защото половин България празнува. Затова искам на всички именици да пожелая много здраве, много щастие, много лични и професионални успехи и с гордост да продължават да носят името си. Няма пресконференция, на която да съм отила в по-минорно настроение, защото тази пресконференция нямаше да бъде факт, ако моя приятел и законно избран кмет на община Мъглиш, господин беше жив. Знаете, че по всички закони на изкуството леги арти, само преди една година, той беше припознат от политическа партия ГЕРБ за пореден път и спечели убедително за пореден път кметските избори в Мъглиш. Искрено се надявам, защото нямам такива способности, но искрено се надявам той да се намира на едно място, което е много по-добро от това, на което ние се намираме, където фалша и лицемерието, с които той беше принуден да се сблъсква в продължение на 9 години, са чужди. Така че нека да му е светла паметта, поклон пред него, сега ще почна да говоря в детайли. Наистина предстои една нелека и интересна предизборна кампания. Това, което няма да чуете от мен в хода на тази предизборна кампания. Няма да чуете никога думата борба, битка и нещо от този род. Защото тук не става въпрос за защита на националните интереси, тук не става въпрос за защита на някаква семейна кауза, тук не става въпрос за защита на неприкосновеността на моята личност или на хора, които обичам. Тук става въпрос за едно състезание, така че от мен ще чувате думата състезание, надпревара и термини от този род, защото тук става въпрос за една надпревара, за едно състезание, т.е. за едно противоборство, добрия смисъл на думата, на концепции, на визии за управлението на община Мъглиш. Кое е моето предимство пред всички останали все още виртуални кандидати? Предимството е, че в продължение на 9 години голяма част от вас са били така учтиви и любезни и изключително коректни, за което ви благодаря, в отразяването на обществено-политическия и социално-економическия живот на община Мъглиш. Вие знаете много добре, че в продължение на 9 години със спокойният кмет, ние бяхме не просто кмет и заместник кмет, ние бяхме приятели и останахме до последният му дъх такива, защото нито неговата, нито моята ценностна система се промениха в негативна посока. Тоест, аз заставам с... Затова си махнах и маската, за да могат хората да видят и лицето ми, и очите ми. Значи аз съм заставал с името си, с работата си, с действията си зад всяко едно управленско решение, което е взимано през последните 9 години. Тоест, политически е много изгодно, предизборно също е много изгодно да прехвърля всички онези негативни управленски решения на стария кмет и едва ли не да се окича с лаврите на един позитивно мислещ човек, който започва на ново управлението на общината. Не, това не е така. С Динко управлявахме в екип, така че зад всички управленски решения, които са вземани в общината, стоим двамата. Имали сме дълги спорове, стигали сме до приятелски конфликти, единствено и само водени от идеята, от амбицията, от желанието община Мъглиш да се развива по правилния начин. Ще направя от тук нататък всичко възможно, да не изпадаме в хипотезата на герои от приказките на Ханс Кристиан Андерсен и като бездомни дечица да стоим на прага на голямото европейско семейство на общините. Второто нещо, което няма да чуете от мен в хода на тази предизборна кампания, защото това не е нормална предизборна кампания. Пак казвам, община Мъглиш имаше своя законно избран кмет и аз съм участвал активно в абсолютно всички изборни кампании на Динко. За тези, които не знаят, искам да кажа, че аз винаги съм бил председател на неговия предизборен щаб. Тоест съм пряко ангажиран с... Бил съм пряко ангажиран с тези избори. Така че, на всички онези последователи на Силвестър Сталон, на Арнолд Шварценегер,
които след 3-4 или повече високоградусови концентрирани напитки, сядайки зад компютъра, почнат да съживяват в ролята на народни закрилници и на крали Марко и започват да натимосват мен, семейството ми и ръководството на общината, както и голяма част от хората, които са положително настроени към моята личност и към това, което с Димко правихме през последните 9 години, заявявам, че ще отминавам с презрение и с мълчание техните писания зад компютъра. На обратния полюс, всички онези критики, които са градивни, дори и част от тях да не отговарят на действителността и на истината, по начина, по който са поднесени, ще направя всичко възможно аз и екипа ми да отговорим и да сме, ако сме в състояние, да решим проблемите на хората. Искам тук да отворя една голяма скоба и да кажа, че трудно се управлява една малка община. Общо взето, бюджетите са тривиални и повярвайте ми, не са много парите, които могат да се разходват от една, от едно местно ръководство, от една местна общинска власт на община като Мъглиж за различни нужди на хората, за благоустрояване на общината, за решаване на текущите им проблеми, за поддържане на един по-висок витален капацитет в общината. За да се оправи само общинския център, град Мъглиж, по груби сметки са необходими около 80 милиона лева. Повтарям, за да се оправи само общинския център, град Мъглиж, са необходими около 80 милиона лева. Убеден съм, че ако община Мъглиж не се намираше в централната част на Република България, а беше част от общините в Бавария, на Федерална република Германия, също нямаше да може германското правителство да осигури 40 милиона евро в рамките на една, две или три години, за да може да се оправи един такъв град. Тоест, ако някой си мисли, че аз ще измина на своето веро и на своето амплуа и ще почна да говоря неистини, ще почна да обещавам неща, които не могат да се случат, просто дълбоко е сгрешил. Ще говоря това, което би могло да се случи и това, което е реалистично и може да се направи. И тъй като това е пресконференция, на която политическа партия ГЕРБ обявява моята номинация, аз няма да се спирам в детайли на това, което е направено и ще бъде направено, защото най-вероятно това ще бъде предмет на дискусия в последващи наши срещи. Но искам да подчертая нещо, което е изключително важно. Нека спазваме принципа и духа на тези избори. Това са избори за местна власт. Това не са партийни избори. Тези избори в Мъглиж идват в един много сублимен момент, защото само месец след местния вод в Мъглиж ще последва и парламентарен вод в страната. Тоест, това е една генерална репетиция за мен преди официалното представление, в което ще се реши националното управление. Идеята да застана след тези уважавани и достойни хора около мен е, че обединявайки се в подкрепата си за моята кандидатура, аз искрено разчитам, че както и до този момент тези хора ще подадат една сериозна мъжка ръка на ръководството на община Мъглиж и заедно с тях ще успяваме да борим трудностите, които господин Йорданов много така семпо представи, които стоят пред малките общини. Но заявявам, че местните избори са избори за личност. Тук вотът е изцяло мажоритарен. Ще направя всичко възможно да привлека вота на всички хора, жители на община Мъглиж, без оглед на тяхната партийна принадлежност, без оглед на тяхната религиозна принадлежност, без оглед на тяхната възрастова граница. Самият аз съм на 51 години и според класификацията на опозицията, не знам млад ли съм, стар ли съм, но вътрешно се чувствам млад и съм зареден с много желание да продължа да работя за европейската визия на Мъглиж.
Последното, което ще ви кажа и което никога няма да направя, няма да премина към драстична редукция на теглото си, за да не съм част от рефрена мутри вън. Не се считам за мутра и всички онези, които имат честа да ме посочват като мутра, искам първо да погледнат себе си в огледалото и тогава да говорят за мен. И ако ми позволите, ще направя една кратка визитка, но понеже господин Йорданов и колегите от ВМРО ме развълнуваха безкрайно много с милите думи за мен, ще ви кажа в подкрепа на това, че не съм мутра. Роден съм в далечната 1969 година, на 51 години съм. Семеен съм с две дъщери на 16 и 19 години. Завършил съм медицина в Тракийския университет Стара Загора, също в далечната 1995 година, и съм работил последователно като завежда селско здравеопазване в община Стара Загора, като лекар-ординатор в ушинос и гърло отделение в МБАЛ Стоян Киркович Стара Загора и като лекар-ординатор в специализираната болница за активно лечение на пневмофтизиатрични заболявания в Стара Загора. От 11 ноември 2011 година, може би има символика в тези единици, имам честта да бъда заместник кмет на община Мъглиж, т.е. вече 10 години аз работя за тази община и независимо, че не съм роден в Мъглиж, си считам повече мъглижанин от много други хора, защото малко или много с нещо съм допринесъл за развитието на тази община. И за да не бъда многословен, ще кажа в резюме. Ще водя толерантна кампания, като акцента ще бъде поставен единствено и само върху това, което с Динко успяхме да постигнем като екип и върху това, на което аз ще заложа, ако спечеля доверието на хората. Може би ще бъде интересно да ви кажа две кардинални промени, които ще има в общината. Ще имам двама заместник кметове. Единият е ясен, това е госпожа Рени Малева, тя е тук в тази зала. На тази дама искам да благодаря специално, защото след нелепата кончина на господин Господинов, тя откликна зад гърби личните си и семейни потребности, защото детенцето е малко, прати го на ясла и се включи да помага активно в работата на общината. Защото и сега, и след смъртта на Динко, неумолими са житейските закони, управлението на общината трябва да продължи, защото потребностите на хората са големи. Особено в условията на COVID-19 пандемия, с която никой от нас до сега не се е сблъскал. Ще ви дам едно, защото най-вероятно ще ми питате за втория кмет. Ще бъде мъж или жена на години от 25 до 55 години. И второто, което искам да лансирам, изключително недоволен съм от дейностите по почистване на обществените територии в община Мъглиж. Затова още в новата година, преди да се наложи да изляза в отпуск, заради провеждане на предизборната кампания, ще преминем към обособяване на звено в общинска администрация и към самостоятелно реализиране на дейности, сметопочистване и сметоизвозване. Няма нищо, от което да се притеснявам, повярвайте ми. Всички, които ме познават, знаят, че съм изключително прагматичен човек с много висок критичен праг към човешката глупост. Единственото, което е, изпитвам презрение към хора, бледо подобие на човеци, т.е. недостойни представители на рода Homo sapiens, които 24 часа след смъртта на един млад човек, защото 52 години за мен е млада възраст, почват да пропагандират за светлото бъдеще на Мъглиж. Единствената ми тъга и болка е в чисто човешки план, че човекът, с който бяхме 9 години заедно, с човека, който минахме през добро и лошо, просто го няма до мен. Сега, ако имате предвид народния фолклор, наистина не ви разбрах въпроса. Може би във визитката си трябваше да кажа, че не съм горд собственик на болницата в Радунци. Болницата в Радунци, да, ще го обява. Да, наистина не разбрах въпроса. Болницата в Радунци за пореден път се предлага на публична продан. Ако не се лъжа, 17 път. И за 17 път не можа да намери своя собственик. В едно интервю по една местна телевизия заявих, че нямам имот, нито имения, държа да подчертая, нито в високопланинска, нито в равнинна част.
Третото, което е, нямам акции в транспортна фирма на Мъглиж. Четвъртото, което е, нямам акции в СПА хотел в Мъглиж. Ако имам такива акции, призовавам отново, публично, през вас медиите, надявам се да ми помогнете. Ако имам такива акции, собствениците да бъдат така добри да ми ги предоставят. Значи единственият кандидат до момента, който е заявил своето желание за участие, бях аз, направил го по силата на собствените си виждания и принципи на 4 декември в социалните мрежи, след което го оповестих официално в една местна телевизия и днес виждате, че партията, в която членувам, ме номинира официално като кандидат за кмет. Така че мога да говоря към този момент, че единственият сигурен кандидат е доктор Душогалазов. Но очаквате да се съединим други кандидати, СПД, и не вярвам някой да ми даде този разкош и да спечеля служебно победата. При всички положения ще има кандидати, но пак ви казвам, по-интересно ми е... Не, никой не е заявил. А не мога да цитирам на такъв висок форум какво говори народния фолклор. На коя дата се изборите все пак? На 28 февруари. Няма първо нещо, което ще направя, защото има много неща, които се правят от много години. Това може би въпроса, който ми задавате, ми провокира да кажа нещо, което е много интересно и което до този момент не съм го обявявал и ще го обявя тук за първи път. Община Мъглиж в момента ще привлече 3 милиона български лева и ще реализира няколко големи инвестиционни проекта. Защото така, когато ме питате кое е първото нещо, което ще направя, искам да ви кажа, че в община като Мъглиж има много първи неща, които трябва да се направят, защото повярвайте ми, проблемите са безкрайно много. Затова сега ще ви отговоря по този начин за тези 3 милиона, които ще бъдат взети под формата на дългосрочен общински дълг и след това ще ви кажа коя ще е генералната концепция, не първото нещо, генералната концепция в бъдещето управление на общината. Значи най-накрая са осигурени средства за минералната баня в село Ягода. 1 милион 900 хиляди лева. Тоест, до дни ще се продължи, подчертавам, ще се продължи, защото покрив и под покривно пространство със съдействието на хората до мен, вече са отправени чрез целева субсидия от Министерството на регионалното развитие и благоустройство. Така че продължаваме и ако метеорологичните условия позволят, по договор с фирмата спечелила съответната обществена поръчка, до средата на май трябва да имаме напълно завършен бански комплекс с вертикална планировка от порядъка на 5 декара. Извинявайте, ама доста поколения си отидаха от тази община и не видяха този бански комплекс да работи. Между другото, това е, може би, единствения бански комплекс, проектиран от великия архитект Христо Димов в Източна и Централна Европа, който не функционира. Всички останали функционират, направил съм тази справка. Гениален човек за времето си. И не само за времето си, и сега. Започва изграждането на предпазните огради. Това са около километър предпазни огради. И когато казвам предпазни огради, не смятайте, че става въпрос за бетонови огради, зидови отгоре с бодлива тел. Така че на онези, които се опитват да внушават, че има някаква сегрегация, не сегрегация няма. Става въпрос за огради от габиони с много приятна ажурна част, които обаче ще възпрепятстват излизането на безстопанствени животни от квартал Свобода в Мъглиж към Подбалканския път, защото много от вас ми са виждали в ранни зори, да даваме интервюта за поредната жертва. Второто, което е, ще предотвратим попадането на малки деца от ромски происход под гумите на автомобилите. Извинявайте, обаче трагедията е двойна. От една страна за семейството на загиналото дете, от друга страна за семейството на шофьора. Третото, което е, ще придадем един много по-добър изглед на този квартал и няма да шокираме хората, които минават по Подбалканския път, защото той е доста натоварен. За първи път в община като Мъглиж, общинската сграда е изцяло реконструирана и това ще бъде първата сграда, която ще бъде абсолютно енергийно независима. Мога да продължа да изреждам много, но ще се опитам да преформулирам въпроса ви така. Каква е генералната ми концепция, ако хората дадат доверието си за мен? Инфраструктура, основно. И понеже когато кажа инфраструктура, всички разбират само улици и пътища, искам да кажа да, акцента ще паде върху общинска пътна мрежа и улична мрежа в регулация, защото
Наистина ситуацията в общината в това отношение не е добра, но ще продължим с социална инфраструктура, с образователна инфраструктура, което е изключително важно за нашия регион. Защото от 12 000 души община ние имаме 5200 представители на етносите, където ранното им обхващане в образователната система, т.е. посещението в детските градини, след това улеснява образованието в училищата и ако тези хора нямат образование, те никога няма да намерят място на активния трудов пазар. Така че инфраструктура улична, пътна, образователна, социална, здравна. Единственото здравно заведение, което функционира извън общо практикуващите лекари, 8 на броя на територията на община Мъглиж, на които искам специално да благодаря за усилията, които положиха по време на COVID-19 пандемията, имаме един филиал по спешна медицинска помощ, който е с изключително устаряла материално-техническа база и с недостатъчен брой квалифициран персонал. За първи път ще правим избори по време на пандемия. И повярвайте ми, наистина не зная как ще се ситуират нещата. Мога да ви кажа как е било до момента. Обикновено около 60% е избирателната активност по време на местните вотове. Но искрено се надявам, че хората, от които зависи тази организация, а именно общинската администрация, разбира се, със съдействието на пряко ангажираните в случая институции, защото ние вече сме изпратили уведомително писмо и до министъра на здравеопазването, и до главния санитарен инспектор да дадат своите указания как трябва да се процедира в тази ситуация. Се надявам, че при създаването на едни противоепидемични мерки, независимо, че е в разгара на зимата, се надявам тази избирателна активност да бъде запазена. В крайна сметка, вижте, местният вод е особен вод. Пак казвам, тук е мажоритарен изборът. Тук се гласува за личност. И това е най-демократичната форма, защото чрез избора на личност ти можеш да очакваш реализиране на надеждите твоите, на близките си, на приятелите си. Така че... Отговорността се носи. Да, разбира се. Отговорността тук е персонална. Тук не е размита. На първия въпрос, дали очаквам подкрепа от други политически сили, не мога да отговоря, не знам. Нито имам очаквания, нито пък ще плача, ако не ме подкрепят други политически сили. Пак се връщам на това, което казах. Нека да спазваме принципа и духа на изборите. Това са местни избори. Тук е важна личността. Не случайно аз избързах и казах горе-долу, какъв ще е екипа, с който ще работя. Знаете ли кое е предимството ми? Предимството ми е, че с голяма част от тези хора аз вече работя 9 години. Тоест, няма да се налага в условия на форс-мажор да се сформира нов управленски екип, да се търсят нови лица, да се залагат нови управленски цели. Ако някой мисли, че мечтите ми като заместник кмет и кандидат за кмет свършват и започват с дядо ми Минчо Форех в Мъглиж, нещо, което е ситуирано в държавна горска територия, много се лъжи. Сега този анонс го препращам към един човек с най-голямо уважение, той ще се сети какво имам предвид. А и вие може да проверите дебатите от предходните избори. Знаете ли кое е най-голямото богатство, на което разчитам? Не дали ще ме подкрепят други партии или не. Най-голямото богатство е доверието, което успяхме да изградим с господинов с голяма част от хората. Ето това е най-важният коректив за мен. И в дейността ми до тук, и в момента, и след това. Защото това доверие се изгражда бавно, това доверие се изгражда трудно, но се пропилява безкрайно лесно за много кратко време. Благодаря на всички жители на община Мъглиж за това, че имаха търпението в продължение на 9 години да чакат да се случат доста добри неща, но това е съдбата на една малка община. Що се отнася до нещата, с които се гордея? Гордея се, че за първи път образователната инфраструктура в общината получи друг облик.
защото са реновирани няколко училища, реновира се на няколко наброй детски градини. Горд съм с това, че народните читалища, които не съществуват никъде в света, никъде в Европа, това са огнищата, които са запазили българския дух, традиции, принципи през годините. Ние успяхме почти всички читалища да реконструираме и най-голямото читалище в Мъглиж сега е обект на европейска програма по през местна инициативна група Мъглижка за Лък Гурково и също ще бъде реконструирано. Не мога да не се гордея, че само до 3 месеца ще влезат 600 000 лева за пристрояване на две нови групи за 4 годишни деца към Общинската детска градина в Мъглиж. Не мога да не се гордея, че 2/3 от пенсионерските клубове на територията на общината са абсолютно реновирани и доста малки общини завиждат на тези постижения. Така че доста са поводите за гордост. Но в навечерието на избори, според мен, трябва да се говори какво е направено, защото както нееднократно съм заявял, без минало няма настоящия бъдеще, но мисля, че на хората ще им е по-интересно какво ще направим. И затова, за пореден път повтарям, че разчитам изключително много на хората, които са около мен, защото това са хората, които са ангажирани с законодателството, това са хората, които са ангажирани до голяма степен и с националното управление на държавата. Сам човек не може да върви, не може да просперира. Ето това е другото нещо, което е изключително важно. Защото не партиите правят хората, а хората правят партиите. Тоест, качеството на партията задава посоката, курса. Но за да бъде една качествена партия качествена, в нея трябва да има качествени хора. Но другото е много важно, което хората трябва да разберат. Че един кмет, който е без корени, един кмет, който се води независим, а на практика е много зависим, но е зависим от неясни, от неидентифицирани субекти, такъв кмет не може да има успех. Аз казах няколко пъти, аз не съм партиен номад и дори и партии да ме потърсят за подкрепа не означава, че аз ще я приема. Значи аз, когато направях анонса си преди месец, анонса ми беше отправен точно към политически сили, които аз мога да представлявам. Аз не мога да представлявам всяка политическа сила. Тоест, единствената политическа сила, която мога да представлявам, защото аз никога не съм съкрил и няма да съкрия каквато и да е политическата конюнктура в страната, аз съм член на политическа партия ГЕРБ и никога не съм го крил. Етнически елемент никога не е имало в Мъглиж. Това е също един от поводите ми за гордост. Значи с Динко успяхме по много добър начин, не искам да използвам по-силни думи, да направим сплъвта между различните етноси. Ако някой си мисли, че може да стане етническо прочистване в която и да е община, няма такъв начин. Значи трябва да се създадат условия, в които хора от различен етнос, хора от различен пол, хора от различни възрастови групи да живеят заедно. Едно приказно място като Мъглиж, представяте ли си го да бъде изолирано? Няма как да стане. Значи политиката на местната власт винаги е била насочена към решаване на проблемите на всички хора. И ще ви кажа нещо като лекар. Когато пламна епидемията от хепатит А в квартал Свобода, тази епидемия ни подмина и богатите хора в северната част на Мъглиж. Тоест, ако искаме заможните, хората с завиден социално-икономически статус, с завиден образователен ценз да живеят добре, ние трябва да направим и така, че онези, които принадлежат към най-маргинализираните слоеве, да спазват определени порядки. Ако въпроса го формулирате дали има с изборна цел богопомазани в Мъглиж, ние няма такива. Всички етноси са еднакви за нас.